първите ми впечатления са много добри. Позитивно е всичко. Аз като, как да кажа, радвам се да видя цялата тази общност още веднъж след толкова години отново заедно. Така че няма как да, няма как да не са ми хубави впечатленията. Това, което на мен ми харесва винаги и ценя, е да се говорят две неща. Първо практически неща и второто технически неща. Тук това нещо го има. В смисъл не е да си говорим някакви общи приказки, просто да има наистина полезни неща, практически, и да не се страхуват хората да говорят технически неща, където се налага някакъв код, тъй като много голяма част от оптимизацията е код, нека да си го изкажем съответния код, нали, без никой да се плаши. Еми, като гледам, всичко е много добре. Сетили сте се да принтирате програмата на други събития, го няма това нещо. Посрещането беше добро. Нямам никакви общо взето забележки. Може и другия път да продадете повече билети. Не се съобразявайте с противопожарни изисквания, такива глупости. Продавайте повече билети, нека да се пълни залата. Няма кой. Тъй като сме го организирали, не всеки път ни ограничават на 300 човека. Продаваме 500, няма проблеми. После. Няма кой да ги брои после. Така че това мога да добавя по-смело в следващия път.